अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु Втория халиф Муслим Мауд разилата анху в различните своите речи за обещания Месия алейхиссалату вассалам и няколко съвети и разкази от обещания Месия алейхиссалату вассалам е разказал и аз също разказвам тези неща. Днес също ще разказвам. В един проповед втория халиф Муслим Мауд разилата анху говори за тази тема, че когато Аллах издига на някой от себе си или изпрати пророците, тогава той ги помага. И ако за техните да показва, че те са истински пророци и да наказва на много хора в света заради техните грехове, тогава той прави така. И един разказ от обещания Месия алейхиссалату вассалам, който той е разказал, и той каза в детството ние слушахме разкази и от обещания Месия алейхиссалату вассалам, и когато казахме на него, той разказваше такива разкази, които имаха съвети за нас. От тези разкази един разказ помня, втори халиф казва, който слушах от езика на Месия алейхиссалату вассалам, че по времето на Хазрат Ной затова дойде бурята, защото хората бяха грешни и много вършиха грехове. И толкова те вършили грехове, толкова те отдалечили от очите на Бога. И това е, че там на една планината беше едно дърво, там в гнездото беше едно връбче, малкото връбче. И майката на това връбче не се върна. И когато това връбче се чувства яждата, тогава той отвори своята уста и тогава Аллах дал заповед на своите ангелите, че толкова вода трябва да вали там на земята, че тази вода да пристигне до това дърво
и това гнездото и това тази вода да това връбче да пие тази вода. И англите казаха, че как могат и така хората се удавят. Тогава Бог каза, няма значение, че тези хора нищо са нищожни и те са не са равни като това връбче. Това е едно малкият разказ, но има свет в този разказ, че целият свет при Аллах не е равно като едно връбче. Днес от този разказ, където ние ще вземаме свет, че да бъдем истинските хора и да гледаме себе си, че ние на обещания Масия алейхиссалату вассалам за това вярваме, че нашата религия да бъде над нашия светския живот и да премахаме нашите слабости и грехове и да вършим добрини. Но с времето и ако в нашето положение и състояние няма развитие и отива долу, тогава ние отдалечаваме от нашия цел. Тогава Бог не се нуждае на нас. И това не е скрито, че какво има сега в света, в много държави. Нито хората, нито държавите не изпълняват своите права. Има раздор и където иначе няма тези разногласия и раздор и състоянието не е много лошо. Там също те против Бога, не само далечавайки от Бога, но също срещу Бога те вършат такива неща, че хората да далечават от Бога. И там също те продължават в греховете толкова дълбоко, че те правят закон правилно тези неща, които са против природата. И това, което е наказание от Бога, това те правят заповед. И права и тези замърсения и бури и тези дъждове, които има много проблеми да създават в света, те показват, че хората продължават да вършат много грехове. И това е предупреждение от Бога, което идва от Бога. Затова с този начин също това е много голяма работа на Ахмадите, те да предупреждават на света и да казват, че ако няма да поправите себе си, тогава Бог ще ви даде много голямо наказание и бедствие. Нека Бога да даде разум на хората. И така и ние гледаме, че това е от началото, че в света винаги хората търсят своите права. Те не мислят, че колко вреда ще има за другите. Един мусулманин, как да мисли за това нещо? Има един разказ, който ни посветва на нас. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, от него втория халиф разказва, че той казваше, един последовател дойде при един друг последовател да продава своя кон. Другия последовател каза, че ще ти дам повече пари, защото това е много скъпо ценно кон. Той каза на другия, че защото ти не знаеш за цените на конета, но собственика на кон, той каза, че не ще вземам по-малко пари. Той каза, че
не искам да вземам, защото този кон не струва толкова. И така те имаше кафка между тях. Това беше душата на ислямска душа, която беше при последователите. Това е заповед на исляма, че всеки човек да не търси своите права и да той трябва да изпълнява правата на другите и да ги помага. И ако има това нещо, и по това време, който по името на времето на обещания Масия алейхи салату вассалам бяха като стачки, той каза, нямаше нужда от тези стачки. Ако всеки трябва да, ако ще опитва да помага на другите, тогава няма такива неща. И за това, че ние търсим права от другите и така вземем полза от тях и имаме навик, че мислим, че това е нашето право и за това не мислим за другите. Това е много голяма грешка, която ислям поправя в нашето развито време, където има права на хората. Те не гледат, че какви трябва да бъдат границите на тези права. В нашата държава, Великобритания, има стачка от болниците има, но тези за своите права, болните хора не могат да се лекуват и те играят с живота им. Помня, че когато бях в Япония, един християнин отец, който беше много скромен човек, той е питал въпрос мен, че какво означава мира и как да възцари мира в света. И той каза, че не намерих отговор за този въпрос. Аз му казах, че много пъти разказах това, че ислям казва, каквото обичаш за себе си, също да обичаш за другите. Когато така ще правите, тогава ще дадете права на другите. И когато има такива права за всичките, тогава ще има мира, помагайки един на друг. Той каза, че това действа на моето сърце, това значението на мира. Да не е само исляма, който дава напътства и дава отговори на всичките въпроси, но трябва да показваме примери и освен тези примери няма да стане така. Няма, че човек да неправилно да вземе нещо, което е правото. Ако ние изоставаме тези неща, тогава ще има мира в света. И да изоставаме нашите неща, които са принадлежат на нас, когато ще правим така, тогава всеки ще опитва в обществото да изпълнява правата на другите, тогава един неверник също няма да вземе своите права. Но с много съжаление казваме, че в Каза има такива неща в нашия джамаат, че един брат не изпълнява правата на своя брат. Ако ние ще дадем внимание на това, че от нашите много проблеми ще бъдат изчезнат. Да премахаме кафгите, какъв мисъл дава исляма на нас и какви бяха примери на последователите на пророка. В традициите пише, че един път имам Хасан и имам Хусейн, те имаха някаква кафга помежду си. Братята имат такива неща, те говорят помежду си. Имам Хасан беше много скромен, но
имам Хусейн беше малко по-силен, когато беше кафга имаше. Тогава имам Хусейн беше по-твърд, но имам Хасан поправил тази кафга и другите последователи бяха там. Когато свърши тази кафга, на следващия ден един човек гледа, че имам Хасан отива набързо на едно място. Той питал, че къде отивате? Тогава Хасан отговори, че отивам пари своя брат. Искам прошка от него. Той каза, че вие отивате за прошката. Аз бях там. И зная, че имам Хусейн беше по-силен против вас. Това е неговата работа, че той да иска, той трябва да иска прошка от вас, а не вие. Тогава имам Хасан каза, това е правилно. Затова отивам при него да искам прошка, защото той беше твърд против мен. Един последовател каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един път е казал, когато има кафга между двама, който първо ще поправи тази кафга, той се влиза в рая 500 години преди другия. Той каза, че мислих. Той имам Хасан каза, че имам Хусейн беше много строг против мен. Ако имам Хусейн ще дойде преди мен и той ще поправи тази кафга, тогава няма да остане нищо за мен в двете света. И тук ще няма да получа нищо и в другия следващия живот няма да има нищо за мен. Затова мислех, че аз ще дойда първо при него и ще искам прошка, че да влизам в рая 500 години преди от него. Това е мисъл, който всеки от нас трябва да изпълнява. Обещания Масия каза на едно място. Втори халиф каза, че обещания Масия алейхиссалам разказал един път един виц. Той е казал, че един гост отиде да се капи на едно място, който беше там собственика на химама. Там бяха имам, там служници има, които помагат на хората да се капят. И случайно така беше, че там собственика на химама не беше там. И когато той влиза да се капи, всички служници дойдоха при него и да почнаха да търкат неговата глава и всичките паднаха на неговата глава и всичките казаха, че това е главата на мен. Всичките правиха кафка помежду си и така пробоиха ножове един на друг и така това отиде в съда. Пари съда един служник каза, че това главата беше на мен и другия каза, тази глава беше на мен. Той каза, че собственикът каза, че те бяха неграмотни. Очудя се, че защо ви подпитвате този въпрос. Този глава не беше на неговата, а на неговата това глава беше на мен. И че какво е на мен, какво на теб. Когато той казва, че аз съм Абдулла, това означава, че не остава на него нищо. Един истинския мусулманин и тази случка разказва на нас това, че човека на Бога никога дава въпрос, че това е за мен и това е за теб. Аз съм Абдулла и това означава, че няма нищо за него. Всичко е остави за Бога. Когато имате един нещо, той казва, всичко принадлежи на Бога. И след това няма въпрос за това е мен и това е за теб. И Хузур каза, че четете Корана, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговото име е в Корана пише
Абдулла, Закам Абдулла, че бъдейки човека на Бога, нищо е на нас, всичко е на Бога. Затова в Корана Аллах е обяснил, че ние взехме живота и парите от вярващите и всичките неща. Те двете неща са много важни, на които принадлежат на човека. И Аллах казва, ние взехме тези двете неща от вярващите, неговия живот и също и имущество. Това означава, че да не правите кафки помежду си. Тези неща принадлежат на мен. И да не правите такава, че това е мен, това е за теб. Да опитвате да пристигнете до целта си, да изоставите тези неща, че да казвате, че защо той стана президент тук и защо в изборите стана така, понякога хората казват, че защо той е имам и води нашия намаз и той защо стана президент и другия защо не стана президент. И докато този човек няма стане имам, няма да правим молитвата. Тези неща не са му да слушате. Няколко хора, може би, по времето на муслима от Разилата мислят, че има по това време имаха такива неща. Сега също има такива неща. По това време бяха последователи, които поправиха тези грешните хора, но ние отдалечаваме от това време. И в бъдещето още повече далече ще отидем. Ние трябва да дадем внимание за това и преди ви разказах това, че да бъдем много внимателни да гледаме тези неща. И да разбираме тези неща повече, че как да станем Абдулла. И как да изоставаме гордостта си. И да опитваме Бог да се радва от нас. По времето на изборите в джамата, когато има решение против един човек, който в изборите е взел много гласове, в джамата в този година ще има избори и всеки трябва да поправи своите мисли, че след молитвата, че изоставяйки всичките роднини и връзки и да използвате своя глас правилно и когато има решение, всички да бъдат съгласни с това решение. И всеки изоставяйки себе си да мисли. От организациите има такива въпроси. Преди 2 дни в една държава, там имаше избор и получих писмо. Защо това стана така и това не? Да изоставяме тези грехове и който ще стане, докато той е станал, всички трябва да помагат на него. И на друго нещо, втория халиф каза, че един вярващ трябва с силно желание да опитва и да върши своята работа. И да не иска помощ от другите. Дали те са офицери или длъжните хора, да не гледат на своите работници, но трябва да участват във всяка работа и да наблюдават. Тогава работите ще бъдат извършени правилно
Втория халиф разказа, Муслим каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че беше един богат човек, той беше много пари и раздаваше храна и много бедни хора всеки ден нахраниха от неговата храна. Той беше богат, той не наблюдаваше работата и неговите работници не бяха истинските хора, които купуваха. Те много скъпоценни неща купуваха и няколко крадаха тези неща. Няколко ядоха себе си и дадоха на другите. И няколко хора хвърлиха тук натам. И цялия нощ и хвърлиха храна тук натам. И така той взел много пари другите. И след много години той разбрал, че той взел пари другите. Той раздаваше пари на другите бедните. Той мислил, че тази храна да не бъде затвор на бедните. Той каза, че аз взех много пари от другите. Те казаха, че няма врата, на където хвърлихме, пазихме храна. И там кучета и другите животни взеха храна. И ако ще поставим там врата, тогава много пари ще спестяваме. И така поставиха една врата. Това е един разказ. И в разказите там животните също говорят през нощта. И животните, когато гледаха врата, те много издигнаха шум. Една стар куче дойде и той каза, защо издигнахте шум? Другите казаха, тук където пазиха храна, там има врата, откъде ще ядем? Ние всяка нощ това ядохме. Той каза, само безсмислено плачете и издигнахте шум. Този човек от 20 години и гледал, че не е поправил своите неща. И кой ще затваря вратата на неговата къща? И това ще бъде отворено. И в този разказ това е разказано, че ако искаме и да искаме, има много разлика. Животните издигнаха шум, че ако той е желаел така да затвори вратата, но който беше опитано куче, той каза, богат човек няма да желае това нещо и да не издигнете шум. Вратата ще бъде отворена. След този разказ втория халиф каза, че ако хората на нашия джамаат няма да желаят, няма да стане нищо. Но ако те ще желаят, това много трудни работи ще вършат в минути. Втория халиф каза, в детството имаше един разказ за Аладин. Той беше един беден човек. Той намерил една светлина. Когато той палеше тази светлина, един от бесовете идваше пред него. И когато той казваше да построи една голяма сграда, той построеше веднага тази сграда. В детството ние мислехме, че това е една истински разказ, но когато пораснахме, мислехме, че това е само един разказ. Но когато от младостта вървихме към старостта, и втория халиф каза, че мислехме, че това беше истината. И хората, които сядат тук, може би мислят, че това как муслимът каза, че това е истината.
че това не е светлината на Аладин. Това е светлината на желанието. И това и на когото Бог дава тази светлина, и това извърши всичко. И въпреки че желанието и твърдото желание идва от Бога, когато той казва кун, тогава подчинявайки неговите заповеди, хората, когато вършат и се молят от него и искат прошка от него, когато човек казва кун, тогава това става. И в детството ние слушахме за светлината на Аладин, но в старостта, след един много дълъг опит, разбрахме, че този разказ беше истината. Но това е един разказ, това не е светлината, това е светлината на твърдото желание. Когато това има при човека, тогава всичките големите работи ще бъдат извършени в минути. И всеки трябва да разбира това нещо, че ние само да не казваме, че ние желаем това. И когато казваме това, че ние желаем, тогава с всичките усилия да опитваме и търсейки помощ от Бога. Има и такива хора, които желаят понякога, въпреки че желаят, но не извършат своя работа. Защото това желание не е от сърцето. И всички неща, които са свързани с това желание, те не правят така. Само в сърцето мисля, че ни желаем. Особено когато идва въпрос за молитвите, много хора идват при мен да се молят за нас. Ние желаем да постоянно да се спазваме своите молитви. Но когато другите работите желаят, те вършат, но за молитвата те желаят, но с всичките си усилия не използват, не искат помощ от Бога, затова нямат навика да се молят. Такива хора, когато желаят, това означава, те не желаят. И как е възможно, че човек да желае и да не върши това нещо? И молитвата не е там, където трябва. То е на второ място, но материалните неща и работите вършат. Как може един човек, когато желае нещо, и да има желание да върши тази работа, и да не върши това, това е неговото нежелание, че те понякога казват, те ние желаем това. Един разказ, втори халиф разказва за муслима от Разилатарно. В детството слушахме един разказ и много се смеехме, когато слушахме. И този разказ не беше за разказ, това беше за плачене. И това разказва за мусулманите. Но това показва състоянието на мусулманите, че молвите да не стават срещу него. Този разказ е, ако някой Ахмади върши такива неща, той трябва да мисли за себе си. Една служничка беше, сутрин тя приготвяше храна, но не постеше. Може би собственика мислеше, тя става да помага. Но тя не постеше, затова собственика каза на нея, о момиче, ти да не ставиш много сутрин, ние ще вършим нашата работа сами. Защо трудиш? Тогава, очудвайки това момиче, гледала на своята собственика, какво казва тия на нея? И каза, не се моля, не постя. Ако няма да стана сутрин и да не ям храна за постя, тогава ще бъда
ще стана неверника и хората, които не дават внимание на молитвата. Ако ще казваме на мусулманин за Джуматул Вида, че всяка молитва и че защо отиваш да се молиш последния петък в Рамазан, тогава той се очудва и се гледа лицето ти и се каже: какво казваш, моя брат? Не отивам всеки ден в джамията, не постя. Ако няма да се моля последния петък в Рамазан, ще бъда неверник. Те мислят, че ако се молим само един път, ще изпълняваме своите задължения и ще отиваме само един път в джамията, ще изпълняваме своите задължения и да дават внимание на своите молитви. На петте молитви са задължени на всеки мусулманин и трябва да има, или ако той не е голям и няма разум, тогава всичките трябва да се молят колективна молитва. Една традиция разказва втория халиф, че обещания Масия алейхиссалам каза, когато един цар отива някъде, неговите помощници също отиват с него. Тогава той не изисква решение да влиза вътре при царе. И сега гледа, когато министри идват, които са офицери за протоколи и за охраната, те отиват с него. И по това време, ако някой гувернер ще дойде от Индия и Пакистан, вайсрай, когато той ще отиде при вайсрай, тогава неговия помощник помощник на той беше без да му поканата ще отиде с него. И в също охрана ще участва с него. Че колко вие мислите, че вие сте ниски, ако ще имате връзка с ангелите, където те ще отиват, вие ще бъдете с тях. Ако ще има връзка с Бога, с ангелите, тогава вие ще станете с техните служници. Ако те ще отиват в разумовете на хората, вие ще бъдете там. Трябва да мислите тази сила, която Аллах е дал на вас. Вашата сила е свързана с духовността. Ако искате да бъдете силна, трябва да имате връзка с ангелите. Вие да пристигнете до сърцата на хората. Ако вие ще пристигнете до сърцата на хората, всичките неща изчезват. И където ще пристигне светлината на Бога, вие ще бъдете там. За Муслим Мауд това да съвет на хората, които дойдоха в събранието, да мислите за себе си, че това желание, с което вие дойдохте тук, трябва да го изпълнявате. И да не стане така, че няколко хора преди идват да гледат кораба и другите после идват. И когато ще имате връзка с Бога, тогава с ангелите ще има връзка. И когато тази духовността се бъде силна, тогава вашите работи ангелите ще вършат. Където те ще отиват, тогава вашето име също ще пристигне. И така това е развитие за вашата духовността и връзка с Бога. Трябва да разберете този закон, винаги да помните този закон.
когато се събирате на едно място, да е това годишно събрание, вие се събирате там за развитието на духовността, трябва да опитвате да имате развитие в духовността. И вашите събори да не бъдат за временни събори. Тези неща, които са от духовността на тези събори, трябва да останат при вас. И така и ангелите ще бъдат свързани с вас. И където ние ще опитваме там, ангелите ще помагат на нас и ще ние имаме успех. Винаги трябва да помним, че истинският вярващ е онзи, който върши добрини. Отпреди, когато ще върши повече добрини, и така той стане повече скромен и изисквайки прошка от Бога, ще се моли за повече добрини от Бога, че това система да продължава и така той да пристигне при Бога. Муслимът каза, че няколко последователи казват, когато ние се гледахме, че как се моли пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ние гледахме, че както вари вода в един тенджер, така беше. И така да каза да поправите себе си, да се страхувате от Бога и да не мислите, че вие вършите съвършени добрини, защото в добрините също има слабости. И гледаме, че хората правят в нашето време хаджлък, но те имат повече гордостта, защото те не знаят какво е хаджлък. И те нямат полза от хаджлък в духовността и така имат гордостта. И така и той разказал един виц за Мусим алейхиссалам. Една стара жена беше на гарата през нощта. Някой взел нейния чаршаф, когато мисля се чувства студ. Тя каза на висок глас: "О, моя брат Хаджи, се върни на моя чаршаф на мен." Се този човек, който взел тази чаршаф, се върна на тази жена, но пита, че как знаеш, че аз крадах тази чаршаф и съм хаджи. Тя каза, че в нашето време такива неща само онези хора вършат, които са хаджи. Тогава не мислете, че ние вършим добрини. Да не мислите, че ние имате добри желания. Колкото той ще върши добрини, ще има слабости. И колкото има добро желание, това може да вреди на неговата вяра. Защото вярата не идва от нашите работи. Това идва от милостта на Бога. И това трябва да помним винаги. Колкото има нашите добри дела, ако няма милост от Бога, няма да бъде стане нашата вяра съвършена. Винаги да помните да има връзка с Бога и винаги да гледате към ръцете на Бога. И който пита, който мисли, че няма врата освен вратата на Бога, тогава той получава благословите на Бога. Винаги гледате към Бога, докато вашите очи ще бъдат към Бога, вие ще бъдете спасени. Защото който иска помощ от Бога, няма никой ще вреди на него. И когато той гледа на другите места, и когато той се обръща гръб на вратата на Бога, тогава колкото добри той ще върши, тогава няма да има успех. Тогава той ще иде пари Сатана. И затова винаги постоянно изискване на прошката и да се моли на Бога. Тези неща помагат да имаме успех. Обещания Масих алейхиссалату вассалам, Хазрат Муслим от него разказва, че разказва един разказ, че Абу Бакр разияллаху анху или Хазрат Умар разияллаху анху някой краде нещо и бежутите крадеха
крадели. Неговия беше един служник. Той издигнал шум. Има и такива хора, които крадеха пари халифа. Той много говори срещу този крадец, че нека Бог да унижава такъв човек и да дава проблеми на него. И някой каза, че някой еврин е взел тези бижути. Когато питаха, че откъде си взел тези бижути, тогава той каза името на същия служник, който издигаше шум против крадец. Той беше крадец. Само да разказваме нещо от устата, това не означава нищо. Истината е добрите дела. Това трябва да мислим внимателно, да дадем внимание на такива неща. Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху на едно място, разказвайки един враг на Ахмадия джамаат, който говори много думи пред вас, той каза, че ние сега решихме, че ще унищожим Ахмадия джамаат. Той каза, че аз може би ще да дам същия отговор на него, че унищожавате на някого, това не е в вашите ръце, това е в ръцете на Бога. Ако Бог иска да унищожава нас, тогава няма нужда вие да опитвате. Но ако Той иска да помага на нас, тогава никой не може да вреди на нас. И страх от Бога е само. Втория халиф каза, че Аллах пази от такива думи, че аз ще правя така и аз ще правя така. Страх от Бога е само. Тогава муслимът каза, че ние не може да вършим нищо. Ако Аллах ще помага на нас, тогава ще имаме победа. И никой не може да вреди на нас. Че само страх от Бога е, че човек да претендира правилно. Няма полза от такива неща. Обисания Масих алейхи салам казва, че в Кадиян беше една болест. На едно джаназе един човек каза, тези хора сами умират. Сега има болест и хората ядат. И много ядат. Не мислят, че тази силна болест има. Един човек много говореше. Каза, че аз ям само една плачинка, но другите хора много ядат и така те умират. Другия ден е друг джаназе дойде. Някой пита, на кого е това джаназе? И много хора слушаха на този човек. Че той е джаназето на онзи човек, който казваше, че той яде само една плачинка. Че това с думите на устата, че ние ще вършим това и това, но ние може да казваме, че когато има помощ от Бога, тогава може да казваме, това ще стане. Аллах казва, Катаб Аллаху ла аглибанна ана ва русули. Че аз казвам, че аз и моите пратеници ще победим. Че ако има въпрос за моята сила, тогава няма стане. Но ако тези думите, ако са за Ахмадия джамаат, тогава няма да избърнат твоите думи. Ние вярваме в обещанията на Бога. Толкова вярваме, колкото не може да разказваме. Затова Ахмадия джамаат ще има победа. Дали в нашия живот ще дойде или после ще дойде, но ние трябва да станем част да тази победа и да имаме страх от Бога и да станем богобоязливи. И победа ще дойде и ако ние не, нашите потомства ще гледат. Много проблеми има в света. Как да излизаме от тези проблеми? Втория халиф разказвайки тези неща каза, че обещания Масих алейхи салам разказваше,
че за обичта в света има пример, както една майка обича на своето дете. И детето обича на своя майка. Понякога има мляко в гърдите на майка. И когато детето плаче, тогава идва млякото. И ако детето не плаче, няма да идва мляко в гърдите на майката. И така и нашите молитви са свързани с плач. Когато човек плаче пред Бога, тогава млякото на милостта на Бога идва да помага на него. Затова винаги да опитваме с всичките усилия, а да не такъв труд, както неверниците казват. И колкото може да се молим, трябва да се молим. Муслиман каза на джамата да постете 7 пъти и да се молите. И аз също казах на джамата, че да постете. И има такива хора постоянно постят. Най-малко 40 дни трябва да постим на всяка седмица един пъти и да се молим и да дадем пари на бедните, защото каквото състояние в света и това става по-силно. И когато ще се молим и плачейки пред Бога, както едно дете плаче и идва мляко в гърдите на майка, така и от небето ще даде милост, идва милостта на Бога. И тези проблеми, които ние имаме, те ще бъдат изчезнати. И преди Allah помагал и иншалла ще бъдат изчезнати. На муслимът има и такива проблеми, които ние не може да ги махаме. Ние със своите ръце не правим нищо. Не можем да вършим нищо. И не може да четем. И в нашето време, когато гледаме, с много лоши думи, използвайки срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам, хората говорят в Пакистан. И по това време също хората казаха на държавата, тогава беше властта на англичаните. Те слушаха като глухите хора слушат, че тези неща, които говорят срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам, ако ще говорят на другите хора, ще има огън в държавата. Но постоянно те говорят срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам. И няма скромен човек, който да ги спира. Че в нашето време няколко врагове говорят, че офицерите ни казват, че каквото искат да пишете против Ахмадите, ние ще помагаме на вас. Това винаги беше с джамата така. Но въпреки имаха тези проблеми, но джамат има развитие. Това беше властта по това време, който имаше закон. Но сега има закон против Ахмадите в Пакистан. И закон помага на противниците на джамата. И каквото да искат вършат. Каквото идва в устите им, те говорят срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам. И са много жестоки с Ахмадите. И съдите също дават много строги наказания на Ахмадите за малки неща. Затова ние много трябва да плачем пред Бога. Особено Пакистан, Ахмадите, които живеят в Пакистан, да дадат много внимание за молитвата. Бъдейки свързани с Бога, да се навеждаме пред Бога, да се молим, да постим и да дадем пари на бедните. Освен молитвите и освен милостта на Бога, няма да има изход. Нека Бог особено помага на онези Ахмади, където има проблеми на Ахмадите, да даде възможността те да молят така, техните молитви да пристигнат до Бога. И всичките Ахмади в света,
за развитието на Ахмадия джамаат и за спасението от враговете, да се молим, че Аллах да ни пази от такива хора. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.